В традиционния смисъл зависимостта винаги носи негативен оттенък, тъй като включва загуба на контрол и временни последствия. Въпреки това можем да разгледаме силни мотивации, навици или ангажираност към определени дейности, които водят до позитивни резултати, макар и понякога да носят елементи на зависимо поведение. Важно е да направим разграничение между здравословна ангажираност и нездравословна зависимост. Ето няколко примера за дейности, към които човек може да развие силна ангажираност, водеща до положителни резултати, но носеща някои характеристики на подобряваща зависимост. Зависимост от учене и развитие. Тук се наблюдава постоянно усвояване на нови знания и умения, което води до личностно израстване, повишава компетентността и отваря нови възможности. Но някои хора могат да се потопят изцяло в ученето, пренебрегвайки социалните контакти или почивката. Може да изпитват силен стрес и неудовлетвореност, ако не постигат напредък или не научат нещо ново. Зависимост от здравословен начин на живот. Тук редовната физическа активност подобрява физическото и психическото здраве, повишава енергията и настроението. Но при някои хора може да се изпитва силно безпокойство или раздразнителност, ако пропуснат тренировка или не се придържат към строг хранителен режим. В екстремни случаи това може да доведе до орторексия, което е патологично вманиачаване по здравословното хранене или претрениране. Зависимост от творчество и работа. При тази зависимост отделеността на творческите проекти или работата може да доведе до значими постижения, чувство за цел и удовлетвореност. Но някои хора могат да станат работохолици, прекарвайки прекомерно много време в работа за сметка на сън, почивка и лични отношения. Творческите личности понякога могат да се изгубят в процеса на създаване, пренебрегвайки основните си нужди. Макар че тези примери може да изглеждат като положителни зависимости, истинската зависимост винаги включва елемент на загуба на контрол и негативни последствия. Когато ангажираността към дадена дейност започне да вреди на други аспекти от живота, да води до дистрес или липса на възможност за практикуване или да се превърне в компулсивно поведение, тя преминава границата и може да се превърне в проблем. В крайна сметка, балансът и съзнателността са ключови. Стремежът към здравословен живот, учене, творчество или помагане е позитивен, докато не започне да контролира живота ни и да има отрицателни последици.